Продължаваме третата част на Бизнес Дейли с колегата Николай Лефеджиев, автор и водещ на предаването темите за веники. Здравей, Митко. Поглеждаме към темите в предаването. От няколко дни се дискутира много тази визия за бъдещето на Европа на френския президент Емануел Макрон, която той е заглавил за европейско обновление. В началото той използва доста силни думи. Никога от Втората световна война насам Европа не е била така необходима и не е така била застрашена. В тази своя визия той предлага редица конкретни стъпки. Някои от тях приети добре, други доста по-спорни, трети направо отречени, но аз ще изброя някои от тях. Първата е Европейска агенция за защита на демокрацията. Това предлага Макрон, където всяка страна член на Европейския съюз трябва да предложи свои експерти, които да защитят собствения си избирателен процес от кибератаки и манипулации. Както и в същия дух страните да предпазят финансирането на своите партии от чужди сили, съответно държави. Другото, което предлага Макрон, е да се преосмисли изцяло шенгенското пространство. Всички, които желаят да участват в него, да изпълняват задълженията си за отговорност, т.е. да има един строг граничен контрол и за солидарност. Това вече тук ще се постигне доста трудно, защото една и съща политика за убежище и еднакви правила за прием и отказ. Каквото и точно означава солидарност, политика в този контекст. Другото, което може би предизвика наистина най-много полемика, не се възприема съвсем добре, макар че в няколко изречения го отписал, европейски социален щит, това да се осигурява еднакво заплащане на едно и също работно място и да се договаря минимална работна заплата, съобразена с всяка страна и договаряна колективно всяка година. Това не трябва да се разбира, може би, че навсякъде минималната работна заплата във всяка една страна, член на Европейския съюз, ще бъде еднаква. Само за сведение, нашата е 560 лева в момента. В Франция е малко над 1000 евро, примерно. Може би и повече. Защото... 1100, ако не се лъжа, приблизително. Примерно да кажем Люксембург, която е към 1700 евро. Да, минималната. Минималната, да. Тоест няма как в Люксембург да има като нашата или пък ние да станем като Люксембург, просто защото няма откъде да я вземат. Дай Боже да не се случи. Дай Боже да се случи, но няма да се случи така бързо. Не може да се случи по естествен начин. По-скоро би следвало да се случи по естествен, но може да се случи по изкуствен начин. Да, така че това, може би тук следващите дни и седмици ще дискутираме с експерти какво има предвид. Може би съотношението, което да е европейско, да кажем, минималната работна заплата да е някакъв процент от средната заплата за страната, което би било вече някакъв механизъм, който е по-обективен. Нали? Да. Ако в средната заплата в Германия и Франция, както казахме, ние 1100-1200 евро, процента на минималната да е еди колко си, за България да е нещо подобно. Да. Другото, което ще дискутираме с нашия гост от 17.40, това е професор Ингрид Чикова, която е един от най-авторитетните европеисти в страната и създател на специалност европеистика в Софийския университет. Визията на Макрон, че самоизолацията, която проповядват националистите, не предлага нищо. Това е афект, а не проект, както се изразява той. И той предлага до края на годината да се състои конференция за бъдещето на Европа, каквото и да означава това. Знаем, че в общността се постига много трудно съгласие по каквото и да е. А пък за бъдещето тези идеи, както много хора предричат, че са направени с предизборна цел, трудно биха постигнали съгласие на една конференция. Може би това е основата за бъдещето на Европа, за европейския разговор, който трябва да се състои тези дни и месеци. Несъмнено важна тема. Това е в първата част. Това е в първата част. Във втората част ще насочим вниманието на нашите зрители и слушатели към, може би, най-голямото кинособитие на годината. Утре за 23-ти път се открива София Филм Фест. Той ще се открие с документалната лента на Андрей Полунов «Да ходиш по вода». Филмът пресъздава изграждането на този мащабен проект «Плаващите кейове на Кристо». Режисьорът Андрей Полунов определя своя филм като бърз портрет на световно известния творец. Знаем, че той е българин. Той се развива в рамките на около 6 месеца и дава възможност на публиката да натникне в кухнята на случващото се. Така че ще предложим едно интервю на редакторът на предаването и на
Боянова с Андрей Пунов. Това е във втората част от 18:10. Добре, благодаря много. Николай Лефеджиев, автор и водещ на предаването темите. Гледайте след броени минути по телевизия Европа. Естествено, слушайте по радио Европа новините сега. Това е всичко от Бизнес Дейли. Продължаваме утре в 16:10.